Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. В днешния видео урок ще говорим как е най-добре да правим, на какви времеви рамки най-добре да правим анализ с японски свещи. И ще направим няколко сравнения. Значи, най-напред да кажа, че анализа с японски свещи е сходен, има сходен характер с другите видове технически анализ. На колко по-голяма времева рамка извършим този анализ, толкова е по-валиден. Така че на месечна рамка моделите, които забележим, ще са много по-валидни от тези, които ще забележим на един час. Разбира се, месечната графика е твърде голяма за всички нас, които се опитват и успяват, разбира се, да търгуват по-малките времеви рамки, защото тук една свещ се формира, както знаете, с период един месец. Обикновено доста трейдери пренебрегват и седмичната графика, но тук също може да направим така хубави анализи на база на японските свещи. Това, което трябва да внимаваме, е периода от неделя, когато отваря пазара. Тогава има известно време, който този период, нали, може да промени самата свещ. И ако, как днес сме петък, пазар е затворил, да кажем, на тези нива, вълтата двойка е направила един вид свеж. След като дойде събота и след това неделя, в неделя отвори пазара, неделя знаем, че е период от същата седмица, и това отваряне може да изкриви, може да направи свеща по-различна. Затова специално свещите е най-добре да от големите времеви рамки да ги използваме на дневна, като тук, разбира се, виждаме, че тези периоди, когато отваря в неделя пазара, ето тук и ето тук, да кажем ето тук, те са много малки, някой път, разбира се, ми по-големи, като тук направо по-големи свещи, и по-големите могат да изкривят картината на седмична графика, така че един час, и с малко ще говорим за един час, на един ден картината е много по-ясна, отколкото ако гледаме на седмична графика. Разбира се, аз използвам и седмичната, но все пак минавам и на дневна, за да видя какво се е формирало в неделя. Другото нещо, което искам да обърна внимание, е, че на 4 часа също така моделите, които се формират от японски свещи, може да не са толкова валидни. Защо? Защото подразбиране времето в MetaTrader би трябвало да е зададено на гриничко време плюс 1, някой път плюс 2 часа, това зависи от настройките на платформата, и честно казвам, аз не съм намерил по ней начин, откъде може да се промени. Така че при един брокер може да се виждат едни свещи и при друг брокер на 4 часа се виждат други свещи, защото, да кажем, едната свещ може да започне в 1 часа и да бори период от 4 часа, да започне следващата, другата може да започне 12 часа българско време и да бори период от 4 часа, така че да имаме разминаване. Затова съм подготвил, ако да илюстрирам, нали, нагледно това, което става, в един много популярен сайт, казва се го и друг път, TradingView. Тук виждаме, че освен текущата сесия, която имаме, нали, Лондон отваря и отворен, Нью Йорк отваря. Ако погледнем другите свещи, сравниме с това, което имаме, ето тук виждаме, че има разминавания точно поради тези причини, които споменах. И затова съветът ми е, освен седмичната графика, да не се предоверяваме и на 4 часа. Затова така добър анализ може да се направи на един ден и на един час. Това са много хубави периода, на които да търсиме модели от японските свещи и ги анализираме. Другото нещо, когато си поставим ето така разделите за дни, виждаме, че като стане така около 10 часа българско време, движението е много слабо. Свещи обикновено формирани през този период на денонощието няма чак толкова важно значение в сравнение с свещи, които са формирани през периода, когато отворен на Лондон, когато отворен нью-йоркската сесия, защото тогава ликвидността и пазарните участия са повече, съответно свещите са по-големи и са направени с по-голям обем, и затова са по-валидни. Това бяха кратките съвети как най-добре да използваме японски свещи. Анализ, който правим, разбира се,
30 минути пак дава хубав анализ, 15 минути също може да използваме, но колко по-назад вървим, разбира се, 15 минутки и 30 минутки ще са с по-малко значение от това, което става на 1 час и от това, което става на 1 ден. Благодаря ви за вниманието, надявам се този видео урок да ви е харесал и да ви е полезен. Търгувайте отговорно, разбира се, ако търгувате.